Здравейте, приятели! Продължаваме нататък. Днес е 23 декември. Един от последните дни на нашето пътешествие. Днес ще направим една магическа бързинка за заземяване и успокояване. За да се почувстваме отвътре в себе си добре и спокойни, можем да използваме едни такива малки трикчета, с които да се заземим и да се успокоим. Винаги, когато почувстваме, че хаоса вътре в нас става прекалено голям, можем да ги използваме. И така, поставяме ръце на пода. Най-добре е, ако можем да излезем някъде навън, така че да можем да поставим ръце не само на пода, ами това да бъде върху земя, почва, трева, нещо свързано с природата. Поставяме ръцете си на земята и си представяме как през нашите ръце, като едни проводници, вътрешния хаос, както и хаоса, който се върти около нас и ни изпълва с притеснение, изтича от нашето тяло и преминава към земята. Лека по лека, с усещането как хаосът изтича, ще усещаме и как се изпълваме с спокойствие и свобода. Взимаме някакъв камък, може да не е магически кристал, без значение какъв, най-обикновен камък, който, когато го докосваме и усещаме в ръцете си, ще усещаме и ще изграждаме връзка с природата. По този начин той също ще помага за извличането на хаоса от нас и за подреждането на нашето вътрешно пространство. Както няколко пъти вече по време на нашето пътуване коментирахме и разбрахме, кристалите също имат магическа способност да успокояват и да лекуват енергийното пространство. Кварца или хематита имат способност за заземяване и успокояване, така че винаги, когато се почувстваме неспокойни, можем да хванеме с активната си ръка, нали, за някой дясна, за други лява, да хванем в активната си ръка един от тези кристали и да почувстваме как неговата енергия изпълва със спокойствие и със ред нашето вътрешно пространство. Хубава кратка практика. Благодаря ви и до утре!